в момента струва $200, за да използваш Ethereum. Мрежата да направиш един Uniswap swap. Ако щеш. Вече е официално. Ethereum прави 100x на събраните такси на биткоин, човек. За първи път ever. И виждаме. Ethereum 50 милиона, брат. 50 милиона на ден. Ли е това? На ден мисче. 50 милиона в такси за един ден. Човек, купачите го избиват рибата в момента. А Uniswap събира 5 милиона от тия 50 милиона. А биткоин под 1 милион. В такси. Биткоин мемпул е празен. Защо? Бачване на транзакциите, сегвит, мегвит, не знам си какво. Етера няма бачване на транзакциите. Има код, стани, стани. Бъхаш там следващия блок, плащаш 100 глей, ако щеш, скъпо ти е, ниде да купуваш NFT-та, ниде да слапаш финсуап и така нататък. Не е ефтино, съгласен съм. Заради това покрихме и новините за Артаил. Или как се кажеш там, Артаил или какъв беше? Как беше? Altair чейна. Не чейна ме апгрейда. Ми, това е таковата. Защо, докато Ethereum таксите се увеличават, реално става напълно неизползваема мрежата за тези, които не са богати. Съответно, те могат да използват Solana, Avalanche, Binance Smart Chain, Polygon за много ефтини такси и добър експириенс. Но за да вкараш все пак пари върху Polygon, пак ти изисква да пратиш поне една транзакция през Ethereum, нали? Не. Може да изтеглиш твоя Matic или USDC от Exchange като Binance директно върху него блокчейн.